На публичния търг с явно наддаване днес не се яви кандидат за имот на територията на квартал Лозенец разширение. Търгът се проведе тази сутрин от 10 часа в зала 1 на общината. Продължаваме с обект номер 2, град Стара Загора, УПИ 10 за имот 501, квартал 551, квартал Лозенец разширение. Има ли в залата желаещи за участие за обект номер 2? Не. Имотът в квартал Лозенец, към който е имало интерес, не е предназначен за жилищно строителство, а за обществена сграда, обясни пред екипа ни председателят на комисията провела търга Стефка Тонева, началник отдел разпореждане с общинска собственост. Ето го имота. Имотът се намира на улица Вихрен, заключен между улица Мусала и улица Момчил Войвода, но е в квартал Лозенец разширение. Към него беше заявен интерес, но както видяхте на днешния търг, кандидат не се яви. Това в заявлението на заявител не беше упоменато, но предназначението на имота е за обществено делово обслужване. Площта му е 400 квадратни метра. Смятам, че разположението му е доста добро, но надявам се в последващ търг да се яви кандидат за този имот. Обявените за продажба чрез публичен търг недвижими имоти бяха общо 11. Сред тях такива в селата Дълбоки, Елхово, Змеево и Хана Спарухово. Един от имотите, земеделска земя в землището на Стара Загора, бе продаден за 55 000 лева.